Знам колко ви е трудно, когато детето реве и се тръшка на публично място. Как да действате? Първо, овладейте себе си. Но имаме различни видове плач. Например, децата плачат, за да привлекат внимание. Но има и друг вид плач, когато желанието е неизпълнено. Детето вижда една играчка и иска на всяка цена да я има. Когато я получи обаче, вижда втората играчка. До безкрай ли ще продължават? Другия плач е когато детето е изплашено, когато е тъжно. И тук е ролята на родителя. За да ги различава, той трябва да остане спокоен, уверен в себе си, трябва да познава своето дете. Как да реагираме, когато в магазина детето се тръшка, крещи неистово? Първо, успокойте себе си. Започнете да му говорите тихо и нежно. Често пъти обаче това и не работи. Тогава отклонете вниманието си към нещо различно. Кажете, нека да прочета това и ще ти обърна внимание. Тогава детето чувства, че губи вниманието на родителя и започва да утихва. Много пъти работи и стратегията чакай. Сега, успокой се. Първо ще видим какъв е проблема, а след това ще ти помогна да го разрешиш. Когато детето е толкова емоционално и толкова се е захласнало в плач, само тихичко повтаряй: разбирам те, дишай, поеми си въздух, дишай, издишай. Това помага, отпуска нервната система. Много деца се успокояват по този начин. Ако детето плаче тихо, без да крещи, това е по-тревожния плач. Тогава вие трябва да сте много разтревожени. Успокойте го, не го разпитвайте. Но когато то се успокои и се заиграе, върнете се към ситуацията. Трябва да извадите причината за неговата тъга. Има начини и за това можем да ви разкажем подробно, като ме последвате в моята страница.